Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите ето такава декоративна панделка. За целта ще са ни нужни едно кълбо кръжда, няма значение от цвета, какъвто ви допада на вас, и ножици. Но понеже аз предварително съм си подготвила кончето, няма да са ни нужни. Да започваме. Започваме да намотаваме кончето на пръстите си. Зависи колко голяма панделка искате, върху толкова просто го помотавате. Зависи колко голяма панделка искате, върху толкова просто го мотавате. Аз искам по-голяма панделка и затова го мотавам върху 3 пръста. Така. След като решите, че дебелината на вашата панделка е готова, махвате единия пръст, ако сте с 3 пръста, премахвате средния и между тези двата пръста започвате да вършите кончето. След като сте готови, махате го от пръстите си, това тук можете да го отрежете, просто разпервате малко панделката и готово. Така ще се получи като тази. Ако искате малко да разнообразите, можете тези тук да ги отрежете и става едно бабуйче. Едно топченце.